Доктор Николова е лекар-диетолог, завършила медицина със специалност хранене и диететика. Тя разполага с богат опит като диетолог и е активен член на множество научни организации, както в България, така и в чужбина. Има над 100 научни участия и публикации. Научните интереси са в областта на нутригеномиката и нутригенетиката. За мен е изключително интересно да науча какво представлява нутригеномика и нутригенетика. Здравейте! Здравейте! Това са едни от най-новите клонове на нашата наука за хранене, науката за хранене и диететика, и се интересуват от две неща. Първо, как съобразно нашите гени, или зависимо от нашите гени, какви са нашите потребности, например по отношение витамини, минерали, биологично активни вещества, защото ти и аз не сме еднакви, не само защото сме мъж и жена, но защото имаме различни генетични варианти. И давам един прост пример. Ако един човек, например, има нужда от 100 мг витамин С, то някой друг със специфичен генетичен вариант би имал нужда от 2 пъти повече. Или от някои от другите биологично активни вещества, или пък по отношение на витамини и така нататък. Другия термин, нутригеномика, е още пък по-интересен от гледна точка на това, че той показва как различни фактори от околната среда влияят върху нашите гени. Ако ние сме един нотен лист с написани ноти, факторите на околната среда помагат за това как да бъдат изсвирени тези гени. Тоест не е едно и също дали ще приемаш достатъчно витамини и минерали, дали ще спиш достатъчно, дали ще се храниш с наситени и трансмазнини, дали ще прекаляваш с простите захари. Това ще получаваш различни токсични метали от околната среда. Всъщност факторите от околната среда могат да повлияят нашите гени. И ние да се станем хора с наднормено телесно тегло, или с захарен диабет, или с сърдечно-съдови заболявания и така нататък. Тоест как околните фактори, включително и храната, променят експресията на нашите гени, проявата на нашите гени. Нещата, които ни заливат в момента в социалните мрежи, са много с насоки към здравословното хранене. Какво всъщност представлява това здравословно хранене? Здравословното хранене, от моя гледна точка, може би, защото го повтарям почти постоянно, изглежда нещо изключително семпло, като в него като ние имаме предвид режим на хранене, закуската изяж сам, обяда сподели с приятеля, вечерята подари на врага си, нарочно го казвам като поговорка, означава достатъчен прием на пресни зеленчуци и плодове или подходящи съобразно сезона, означава достатъчен прием на пълнозърнести зърнени храни. За българина това означава, например, хляб, но аз в никакъв случай не изключвам и останалите зърнени храни от здравословния модел, било то ориз, овес, царевица, сега така модерните елди, амарант, киноа. Означава обаче достатъчен прием на различни източници на пълноценен протеин. Само че за нас това означават постни меса, това означава примерно бобена храна, боб, леща, грах на худ да присъства като растителна алтернатива на месото, означава да има поне 2-3 пъти риба, означава да имаме достатъчно количество яйца, означава да имаме мляко и млечни продукти. Не на последно място означава да си вкусяваме с семена, ядки с подходящи мазнини, например зеленчуците, и да имаме достатъчно течности. Нашия мозък приема като течност водата, а не всички останали подсладени по най-различен начин напитки с естествени изкуствени подсладители. В последно време говориме, че човек е важно не само какво яде, а и какво и не яде. Но в здравословното хранене ние предпочитаме да кажем кое е готиното и след това да кажем ограничаваме добавени захари, не ограничаваме преработените храни, свръхпреработените храни. Така че по-кратко от това няма как да обобщя правилата за здравословно хранене и не на последно трябва да се храним в подходяща обстановка, с готини хора, да отделяме достатъчно време. Това са все така най-популярните правила за здравословно хранене. Сега е момента и да вметна това. Означава ли, че голям проблем е на родителите, когато хранят своите деца? Единствен начин да ги накарат да приемат храната и да им сложат таблета, това е изключително погрешно. Важно се за думата накарат, защото в храненето първо не трябва да имаме насилие. Второ, без насилие. Второ, много често и в кабинета, и въобще и в практиката слушам родители, които казват: накарайте, направете моето дете да прави нещо. Ама
Децата правят това, което правим и ние. Децата са огледало на нас, на родителите, така че в общи линии аз смятам, че промяната трябва да почва отвътре навън, демек от по-големите към по-малките и в никакъв случай не мога, т.е. ние трябва да сме пример за нашите деца, да не се храним пред телевизора или пред екраните. И естествено, че ние като възрастните трябва да сложим и ние правилата и границите. Естествено, че всички ние, и аз и себе слагам в тая група като майка, искам да ми е лесно, бързо, по възможност автоматично. Децата не винаги отговарят на тия наши потребности. С тях се изисква търпение и да се повтарят нещата до откат и понякога нещата не стават от първия път. Тоест, няма как да искам, нали, и в тези това малко време, където хората седят на масата да се споделят денят, то да мине под формата на екран, дали ще е телевизор, дали ще е таблет, дали ще е телефон. Изключително вредно, изключително вредна практика, защото всъщност децата нито усещат вкуса, нито усещат аромата, нито виждат какво се хранят. Те просто биват натъпкани като някои животни, които биват огоявани. Съществуват много, така да се каже, позиции и застъпници на различни видове диети. Вие като специалист в тази област виждате ли някои митове, които могат да бъдат разбити? Някои проповядват нискомазнина диета, някои проповядват високовъглехидратна. Глад? Да, глада. Но първо смятам, че различните форми на монодиети, т.е. избор на само един нутриент в диетата е изключително погрешен. Дали ще бъде той за сметка на свръхприем на мазнини, което разбира се, че е ефективно по отношение, защото основната цел най-често е редукция на телесно тегло, да. По възможност бързо, веднага, без оглед на цел и средства. Но в нашата наука ние мислиме какво се случва и след това. Например, ако имаме свръхконсумация на наситени мазнини или трансмазнини, това мигновено увеличава риска от сърдечно-съдови заболявания, не утре, не в други ден, но в дългосрочен план. Доказано. Ако силно ограничаваме приема на въглехидрати, както просто така е сложим в нашата диета, има проучване в тази посока, сочат, че се намалява продължителността на живота, капацитета, функцията на нашата централна нервна система, трудна е концентрацията, мисленето ни, защото мозъка има нужда от глюкоза. Нарушава се функцията, например, на еритроцитите, на бъбречната медула. Просто страдат определени наши клетки в цялостния организъм от липсата на въглехидрат. Нещо повече, нашия организъм е уникален. Той е измислил система, така че да използва нашата активна мускулатура, да покачи инсулин, да покачи кортизол, да накара аминокиселините да отидат в черния дроб, да ги преработи и пак да стане на глюкоза. Което често е много вредно, защото ние изразходваме нашата активна мускулатура. За сметка на това, може би тук всички са чували за инсулинова резистентност, за хиперкортизол, имаме високи нива на кортизол, все неща, с които ние се опитваме да се пребориме, а подлагайки се на различен тип, две от тия типове монодиети, всъщност ние сами си го правиме. Глада категорично не е средство и метод за диетиране, дори и в остри медицински състояния. Почти във всички остри медицински състояния, говоря за интензивни отделения или за наистина болни хора, ние намираме начин те да бъдат хранени. Така че най-добрият начин е да следваме правилата за здравословно хранене, пък било и то леко модифицирани съобразно нашите индивидуални, да речем, внутригеномични потребности. Значи може да заключим след този въпрос, че всяка една диета може да работи в краткосрочен план, но със сигурност в дългосрочен план тя би ни навредила, ако не е съпътствана с лекарски контрол и така нататък. Храненето трябва да бъде балансирано. Баланс и равновесие. Не само в залата по йога. Да. Един много така съпътстващ въпрос към тази тема, която дискутираме в момента. Има ли как храната да е превенция срещу съпътстващи заболявания, срещу, така да се каже... от начало това. Как можем да се предпазим от здравословни проблеми и хронични заболявания чрез правилното хранене? Може би ти искаш тук да поставим два термина – профилактика и превенция. Да. Тоест, как така да се храниме, означава профилактика, че да не стигаме до наднормално телесно тегло, което е болест, до захарен диабет или сърдечно-съдовите заболявания, метаболитен синдром, болестите на съвремието. Ами най-лесното е, като спазваме тези
правила за здравословно хранене, да не забравяме, пак подчертавам, приема на вода и физическата активност, защото храненето и начина на хранене е само част от здравословния лайфстайл. Превенция вече по-скоро означава, като имаме някакъв проблем, как ние в зародиша да го предотвратим, или, например, превенция би означавало всяка година човек да си направи един чекап, както си правим, например, на колите, да прегледа всички витаминно-минерални, метаболитни показатели, ако има някакви отклонения, да вземе мерки, било чрез здравословно хранене, било чрез ограничаване, например, както се ги повтаряме, прости въглехидрати, захари, мазнини. Това е подхода и начина, т.е. на време да направим нужните стъпки, за да не се развие даденото състояние. Защото стигнем до вторична, третична превенция, която означава вече тежка болест или инвалидизация, това вече отива съвсем в друга сфера на лечение. И там храненето е по-скоро подкрепящо, а не основното и водещото, което е при профилактиката. Така е, на мен ми прави впечатление, че доста хора хвърлят повече пари за поддръжка на колата си, отколкото за поддръжка на телата си. Факт. За съжаление. За жалост е така. Аз също го наблюдавам, например, в различни бюти места за красота. Не, че съм противник, но в крайна сметка смятам, че най-важното е все пак човек да има така наречения подход на mindful eating, т.е. мисли какво слагаш в устата си. И другото, което много ми хареса в така последните неща, които четах, е човек да мисли и с негативен филтър. Тоест, това защо ще го ям в момента? Какво би станало, ако си наруша диетата? Какво би станало, ако сега изпия всяка вечер по 300 мл концентрат или по 2-3-5 литра бира или една бутилка вино? Това е много важно да мислиме позитивно какво избираме и негативно какво би станало, ако много дълго се отклоним от правия път. Нещо, което е супер интересно, в забързаното ежедневие с този висок стрес, който имат всеки един от нас, доста често, когато се преберем вкъщи, казват, ще изпием 2 бири, ще изпия една чаша вино. И когато питам някой човек кога за последно не пи, той не си спомня. Тази една чаша, 2 бири вечер, според вас, вредни ли са? Аз имам мое становище по темата. Интересно ми е вие какво ще кажете. Това, което казва науката, е, че абсолютно не пиещите имат повече здравословни рискове в сравнение с умерено пиещите. Не почвайте да пиете, не се изказва докторка. Обаче, не съм завършила изречението. Като ако човек не употребява алкохол, това не означава, че той трябва да започне да го употребява. Това са едни от последните препоръки на Американската сърдечна асоциация по отношение на здравословните правила за хранене. Нещо повече, все пак ние имаме здравословни правила по отношение на жени, по отношение на мъже. Т.е. много често жените пият колкото или дори повече от мъжете. Все пак всичко това трябва да бъде съобразено. Много лесно човек се подхлъзва. Това, което ви казах. Мисленето без негативен филтър. Сядам, приятно ми е, празнуваме нещо, защото ние много често празнуваме и хубавите и лошите събития чрез ядене, а по-често чрез пиене. Много често на мен също ми прави впечатление, че в практиката, че хората употребяват алкохол като вариант на анксиолитик, нещо, което да ги релаксира, успокоява, само че това внася празни калории. Няма витамини, няма минерали, няма биологично активни вещества, а една енергия, която къде да отиде, когато ти се преплъзнеш от масата към дивана с, примерно, нещо да си мезиш в допълнение. Тоест трябва да бъдем много внимателни за честотата, за количеството и така винаги с едно на ум по отношение консумацията на алкохол. Умерено на здраве и преди да продължим нататък, искам да се абонирате за нашия канал Здраве на 100%. В този канал вие ще откриете наистина качествена информация. А преди да продължим, пак казвам нататък, имаме подарък за вас от Крилексир Fit. Това е продукт, който ще повиши това сигурно е в тон с аутфита. Да. И разбира се, подарък от Техноджим България. Благодаря. Супер. Продължаваме нататък, защото аз като човек, занимаващ се с спорт, виждам, че затлъстяването е бич на съвременното общество. Децата са особено уязвими, особено към вредните храни. Как могат родителите да помогнат? И родителите ли са хората, които ще помогнат? Треньорите ли са хората, които
как да опазим децата си? Аз смятам, че ние трябва да работим съвместно и ще повторя, обаче промяната идва отвътре навън. Често съм поставила този въпрос като казус, като моите лични размисли на майка, че в крайна сметка здравословното хранене няма как да бъде решено в детската градина единствено или в училището, или в университета. Разбира се, че ние имаме много добре разработена уредба с правила как нашите деца трябва да се хранят в различните заведения. Но смятам, че първичната отговорност по отношение възпитанието за избор на храни, за режим на хранене, за питеен режим, за физическа активност, в крайна сметка пада върху семейството и върху родителите. И този елемент на възпитание, както е казал мъдреца, отивайки за въпрос как да възпитава моето 14-дневно дете, той каза: "О, дъщи, ти си закъсняла вече с 14 дни. Той трябва да започне още с вътреутробното развитие. Трябва да започне, нали, тръгвам отдалеч, още с подготовката за бременността, с това детето да бъде кървено. И т.е. родителите трябва много внимателно да правят този план и мисъл, много преди да се появи детето и още с неговата поява. И да поддържат тази линия, защото децата правят това, което правиме ние. Ако децата вечерят в 22 часа и родителите сутрин са забързани да ги закарат на училище, детска градина и прочее, или те сами да отидат на работно място и настояват децата да закусват, как ще се изгради този навик детето да закусва? А всъщност липсата на закуска лишава детето от витамини, от минерали, от пълноценен протеин. То се чувства изморено, не може да се справя с математическите, например, задачи, по-често боледува. Дори, само казвам някои факти за закуската, и специално по отношение на децата, дори липсата на закуска в дългосрочен план в детската популация увеличава риска от затлъстяване или захарен диабет по-късно във възрастта. Само тези няколко факта, може би, са достатъчни да направим така, че нашите деца да получават питателна закуска, топъл обяд и да имат, например, навременна вечеря. Смятам, че образованието е първия фактор, т.е. родителите да бъдат образовани, второ те да бъдат заинтересовани, трето, четвърто да бъдат подкрепени и да не им се караме или да ни бъдат нагрубявани или как го допусна, как го направим. Случва се. В съвременния забързан начин на живот се случва, но когато знаем какъв е проблема, ние бихме намерили начин да го решим. Така че това е образование за родителите, подкрепа и комплексен подход. Стана ми много интересно, когато споменавахте думата глад. В момента гладуването, интермитният фастинг е най-популярният метод в световен мащаб. Като почнем от холивудските звезди, като преминем през някакви топ инфлуенсъри с милиони последователи и някак си този интермитен фастинг достигна до абсолютно всеки един човек. И ми прави впечатление, че всеки започва да прави интермитен фастинг. Мит ли е този интермитен фастинг? Толкова ли е подходящ за всички? Това ми е изключително интересно. Аз съм пробвал. Мога да кажа, че съм имал резултати в краткосрочен план, но в дългосрочен план, честно казано, не съм сигурен, че ми помага. Моля да разясним този интермитен фастинг. Интермитентният фастинг или ограничаване часовете на хранене или така нареченото time restricting eating не е нещо ново. Просто нещо, което се е случвало назад само 100 години, когато нашите предци са ставали сутрин рано, съобразно циркадните ритми примерно 5:30-6 са закусвали. След това в ранния преди обяд 11-12 часа са обядвали, защото те са били изморили, вероятно от тежки им изнорителен физически труд. И прибирайки са вечеряли 16-17 часа и са приключвали. Всъщност сега стана нещо изключително модерно, актуално. Модерно. Да, чак до регенериране на клетки, подмладяване, антиейджинг. Всичко е на топ. Гладуваш ли, значи си успешен. Може и да не тренираш. До такава степен го и възвисиха. Сега за мен това няма как да се случи. Но всъщност аз, мислейки, разсъждавайки върху това, което е правено, пак 30-40 години назад, виждам, че следването на циркадните ритми и изследването на това ограничително във времето хранене се е случило съвсем по естествен начин при нашите баби и дядовци или там 1-2 поколения назад. Всъщност
праисторическият човек или човеците, само пак казах, преди 50, 60, 100 години зад, те не са имали това изобилие от хранени, денонощни магазини, 24/7 да ходиш да си намираш храна, нито изобилие от плодове. Те са имали ограничен ресурс от храна и всъщност това, което се доказва, вече науката го знае, че ранния интермитентен фаст, т.е. ранна закуска, ранен обед и възможно най-ранно хранене е много по-ефективен по отношение редукция на телесно тегло, поддържане на добър метаболитен статус. Психическо състояние. Така, защото... ама забележи, че това хората са го правили по съвсем естествен начин. Да. И всъщност нищо ново под слънцето. Просто старото забравено, добре маркетирано. По-добре да сте слаби от тренировка, отколкото да сте слаби от глад. Защото се получава никакъв мускул, една мека такава мускулна маса, която дори не е лицеприятна. Ако ми позволиш, аз така да споделя моя личен опит. Преди 2 години получих една тежка травма, естествено спортувайки. Така. И реших, че бидейки добър, според мен, диетолог, ще приложа всички знания и умения върху мен самата, но за жалост нямах вече възможност да практикувам всички физически активности, които допреди правех. Изключваме двигателната активност и оставаме на диета. Да, защото операция, счупен крак на 2, многократни операции. Убедих се, че от изключително важно значение е нивото на физическа активност и то регулярното ниво на физическа активност. И храненето е много важен елемент. Режима на храненето е много важен елемент. Наличието на достатъчно протеин, пълноценно, наличието на достатъчно витамини и минерали. Повярвайте, че наистина доста мислих по отношение собствената си диетотерапия и суплементиране, но без физическа активност не става. Мога да кажа от първо лице единствено число. Не, че съм голяма кохорта от проучвания, но личният опит сочи точно това. Направихте ме изключително щастлив в този момент, защото аз винаги съм казал, че двигателната активност е в основата на абсолютно всичко. Тя е горивото и за професионално развитие, и за физическа форма, и за психическо и ментално здраве. И за абсолютно всичко двигателната активност е в основата. Само да допълня, че включително и в нашите студия, в нашите научни проучвания, дори се говори и се смята, че дори човек да има наднормено телесно тегло, ако той е с достатъчно ниво на физическа активност, е в пъти по-добре, ако той просто само единствено се ограничава в храненето. Окей, бъди леко с свръхтегло, бъди леко наднормен, но за сметка на мускулна маса, за да имаш добър телесен състав. Тоест, не че насърчавам хората да бъдат свръх-тегло, но трябва да бъдат с физическа активност. Четах много стана дълго, но това е много интересно. Четах едно изследване, което показва, че жените, влизащи в менопауза, когато са леко с повече над нормата телесно тегло като мазнини проценти, са много по-здрави. Така ли е? Тези, които са с по-ниски мазнини, са доста по-уязвими. Категорично да. Последните години индекса на телесна маса, това отношението между телесно тегло и нашия ръст повдигнат на квадрат, се дефинира съобразно възрастта. Смята се, че с напредването на възрастта, това да бъде с индекс на телесна маса на долната възможна граница е доста рисково, защото в годините настъпва този процес естествен, биологичен, на намаляне на активната мускулна маса и заменянето и с мазнини, но наличието на мазнини при настъпване на някакви клинични ситуации всъщност са полезни. Тоест, не е добра идея ние да вървим напред във възрастта с индекс на телесна маса около или леко по-долна граница. И последно, но не по-маловажност въпрос, понеже вие изглеждате страхотно, колкото и да сте нямал възможността да правите двигателна активност в периода, който сте правили диета. Каква е вашата тайна да сте здрава на 100%? Аз смятам, че здраво тяло е здрав дух в здраво тяло и е много важно човек да храни освен тялото си, мускулите си, въобще тялото си да се изхранва добре, е да храни и мозъка си с добри мисли и да развива и духа си, не само тялото си. Прави ми впечатление, че масово хората изгубиха духовното в себе си. Някак си много повърхностно вървиме на нещата и смятам, че това е. Да се предава знанието, да обучаваме от най-нишото, от най-малките до най-големите, да сме, да създаваме мрежа и да предаваме добрите практики. Това според мен отделя допамин, радвана и направи позитивни.
Много често прибягват хора до бързия резултат и оттам се влиза в матрицата с чайовете, митовете за бързото хапче, за магическото хапче, което ще ни помогне да отслабнем. Какво мислите по тази тема? Хапчета, прахчета, мазила, спрейове и така нататък, които обещават магичен резултат. Естествено, че моето мнение е негативно. Трябва на първо място да се оцени хранителния прием, статус, нивото на физическа активност, наличието на придружаващи заболявания, ако има такива. И след това човек да при нужда да се изследват витамини, минерали, биологично активни вещества. Това почти всичко вече е възможно да бъде анализирано, да се получават адекватни хранителни добавки съобразно индивидуалните потребности на конкретния, аз всички хора ги наричам пациенти, на конкретния човек, защото с това започнахме и към това може би ще вървим и към финала, нутригеномиката. Всеки човек има различни потребности. От полиненаситени масни киселини, имаме нужда от определено количество омега-3, полиненаситени масни киселини, да направим доброто съотношение между омега-3 и омега-6, които не заливат от всякъде спържени, панирани храни, така нататък, течни олия. Но това ние мога да оценим в един разговор, в един диалог. И ако видим, че даденият човек има риск, примерно за сърдечното заболяване, защото майка му, баба му 3 поколения назад са загинали от раен инсулт, инфаркт и той има нарушения в липидните показатели, ще подберем такъв тип суплемент, такъв тип хранителна добавка, които да бъдат подходящи за неговите нужди. Тоест аз не казвам не, но в никакъв случай човек не трябва да се лекува, да самолекува и с някакви неща, с неизвестен състав от интернет. Да. Доста често съм свидетел как жените казват, това е диуретик, взимам го, ослабвам, това ще ми намали подкожните мазнини, това ще ми дръпне водата. Моето мнение е, че това е грешен подход. Категорично да, защото не е нужно да си купиш скъпа добавка за да се дехидратираш, но аз това много често съм го виждала, когато работим и правим анализ на телесния състав. Много бързо човек елиминира няколко килограма вода, ама в крайна сметка подкожната пък мазнина, тя има смисъл и въобще мазнините в нашето тяло да не ги зачеркваме, защото първо те са във всяка една клетка, на следващото място доста хормони са на масна основа, витамин D, жлъчните киселини, така че аз не знам защо трябва да елиминираме тотално, да се обезмасляваме. Не трябва да слагате хикс на мазнините, на въглехидратите, на белтъчините. Всичките нутриенти са нужни да функционираме правилно. Това, което разбрах от разговора ни до тук. Тоест да обобщиме, че в крайна сметка човек не трябва да се самолекува, пък ако има нужда и не му се получава, нека да се обърне към специалист. Може да се обърне към личния си лекар на първо място. След това има доста специалисти вече от към вътрешни болести. Нали, да се обърне, ако щеш, към диетолог, да се направят нужните анализи, тестове за хранителни непоносимости, интолеранси, хормонален статус, витаминно-минерален и така нататък. Огромен е набор метаболитни параметри. Да се направи този цялостен анализ и след това вече да коментираме, освен добавки, освен диетотерапия, освен подходящо, защото нивото на физическа активност не е без значение за различните типове страдания, ако трябва и какви медикаменти да получи, за да не се обесърчава човек, защото мисля, че ти ще се съгласиш, че доста често хората се опитват много да правят някакви неща, но те имат някакви медицински проблеми. Така, да, точно това беше следващия ми въпрос. С медицинските проблеми, резистентност инсулинова, хормонални дисбаланси, как се работи с такъв тип хора? Какво можем да ги посъветваме? Какъв стимул? Как да ги стимулираме, за да постигнат по-добра форма, по-добра психика? На първо място е да се направи, да се осъзнае проблема, да се потърси правилния човек, защото това да учиш да си разкажеш метаболитния проблем е или хормоналния, или ако щеш емоционалното хранене, защото нали, това може би ще е следващ подкаст във връзка с хранителните разстройства, е доста неприятно. Но ти като споделиш твоята история, като получиш правилните насоки за анализи, за изследвания, оценка, като сложим целта, както казват японска поговорка, си много вече половината път. Като установим какъв е проблема, сме минали още 1/3 от пътя. И вече като получаваш правилната подкрепа и диетична, и медикаментозна, и като режим на хранене, ако трябва емоционална, психотерапевтична, с правилен човек да тренираш, пак отивам към комплексния подход, вероятно тогава човека получава
адекватен резултат и това е начина. Просто да тръгне, да види, че има смисъл и да го поддържаме във времето. Благодаря за този разговор. Смятам, че доста хора се препознаха. Смятам, че сме мотивирали супер много хора и да не забравяме, че всичко е в баланса. Нали така? Така е, да. Благодаря ви. Ако все още не сте се абонирали за канала, моля натиснете subscribe към банката и бъдете готови за следващи готини, полезни видеа от нас.